Добър вечер, уважаеми зрители. Неделя, вие отново сте с предаването Студио 18. Днес започваме с темата за бъдещето на българската енергетика, защото няма какво да се лъжим. Зрителите на телевизия СКАТ повече добре знаят, че всъщност съществуването на мариците е жизнено важно за българската енергетика и в момента половината от енергийния микс всъщност идва именно от там. Ако искаме цената на електроенергията да е такава и ако не искаме да изпаднем в ситуация, в която да говорим за режим на тока в 21 век, най-важната цел пред всички политици, без значение дали са бивши, настоящи или бъдещи управляващи, то трябва да бъде именно тази, да съхраним българската енергетика. Тази седмица Народното събрание под натиск на синдикатите в основната си степен успя да вземе едно решение. Може би първата крачка към разрешаването на проблема, но първата от прекалено много, които трябва да бъдат направени. Мой гост в студиото е Владимир Топалов от КТ Подкрепа, председател на Федерацията на миньорите. Добър вечер. Добър вечер. Господин Топалов, какво ни чака и има ли оптимизъм след решението от преди 3 дни на Народното събрание? Да. Преди това решение нещата стояха малко по-различно. Не, че с това решение всичко приключва, но поне имаме една малка доза оптимизъм повече, че все пак Народното събрание излезе с едно решение, което е първа стъпка, както и ви казахте, към по-нататъчните събития, които следва да се случат, тъй като това, че задължава правителството, не значи, че то е договорило. Надяваме се, че в Брюксел на преговорите ще отидат хора, които ще са убедени в това, което трябва да правят. Защото ако отидат хора, които не са убедени или пък нямат нагласата, за да продължат по-нататък, то трудно би могло да се случи. Затова се надявам, че ще бъдат изпратени хора, които да отстояват позицията и разбира се да се надяваме да стигнем до там, че Европейската комисия да тегли или да премахне от плана този ангажимент, който има в момента, а то е, че следва 40% да намалим емисиите от топлоелектрическите централи спрямо 2019 година. Добре. Вие сам казахте, важно е кои хора ще отидат. Обаче в ситуацията, в която чисто политически, силно фрагментирани политически сили, неустойчив парламент, съответно не е ясно дори кога ще имаме редовно правителство, не изглежда ли много трудна тази задача? Да, от политическа гледна точка изглежда доста сложно, както и вие го описахте, но онова, което ние се надяваме, че ще отидат хора, които са професионалисти в бранша и хора, които ще бъдат излъчени, дори ако щете, от политическите сили, защото и там има такива, които да отстояват пред Брюксел този ангажимент, нали, за отпадането. Иначе прав сте всичкото, което казвате, и ние имаме същите опасения. И за това ще продължим да следиме процеса отблизо, защото е много важно, нали, това да се случи. Сега е момента. Ако сега се изтърве този момент, пари Power View да се случи, то после ще е много по-сложно и по-трудно. Ние също поемаме ангажимента, макар че не зависи от нас все пак решението на правителствено ниво, но каквото можем е да следим процеса и ако трябва да го подпомагаме също експертно или както пожелаят, нали, за да можем да накрая да постигнем този успех, защото той е важен за всички нас. Както ви казахте, от тук зависи дали ще имаме независима енергетика, дали ще имаме поносими цени и всичко останало. Сами разбирате, че Маришкия басейн не зависи нито от Москва, нито от Вашингтон. Той зависи изцяло от нас и да си добиваме въглищата. Ние имаме и капацитет, имаме и професионалисти, имаме абсолютно всичко, от което се нуждаем, така че нямаме проблем. Със може и да подобрим чисто екологично в някаква степен. Определено. Така, определено. Дори да не е толкова завърсващ. Да. Добре, но в крайна сметка готови ли сме да покажем чуждите примери?
една Германия, която още да приключа с въглищните централи, през последната година всъщност не просто удължава живота. Ами аз мисля, че ако се вгледаме в чужите примери, има какво да се научим. Защото в плановете на останалите държави никой не е поел толкова ясен и точен ангажимент от гледна точка на нещо конкретно. Ако има конкретика, тя е свързана с нещо по-различно. Примерно в плана на Германия е записано, че те следва да раздават на населението си 18 милиона термопомпи. Така че виждате, че различните страни също имат планове за възстановяване и устойчивост и всичкото това е насочено към подобряването на климата, но никой не е записал толкова ясно и категорично, че се затваря въглищни централи в определен период от време. И в нашия план е записано така малко, условно, не следва да намалим емисиите, но трябва да е ясно, че за да намалиш емисиите във въглищните централи, трябва да спреш въгледобива. А спирайки въгледобива, това значи, че количествата, които въглища ни трябва да подаваме, трябва да бъдат намалени. А намалиме ли количествата, технологията в момента и всичко така е направено, че затова са толкова евтини нашите въглища. Един тон струва 20 лева, защото разходите постоянните ни са и ние същи. И дали ще произведеме 10 милиона или 30 милиона, ние трябва да платим едни и същи разходи за водоотлив и за ред други неща, което е постоянен разход. Няма как той да бъде променен. И колкото повече произвеждаш, по-евтино ти идва. И за това количествата, които произвеждаме, в момента отговарят на тази цена на въглищата. И тези, които си мислят, че е възможно Марица Исток да работи зимата или в определен период от време, пак през останалото време да не работи, няма как да се получи. Защото това автоматически ще вдигне цената на въглищата, тъй като няма как да поддържаме тези постоянни разходи, да правим разходи, па да нямаме добив на въглища. И това би оскъпило изключително много. Това е варианта, в който не би могло да се съществува дори от технологична гледна точка. Защото изземването по открит способ имаме, ние го наричаме технологично ъгъл на откоса, но това е опресняването. Ако ти не работиш постоянно, то това води след себе си до свлачища и дори други процеси, които земята или природата го е създала по естествен начин. Нали? И за това не би могло да работиш един месец и след един месец да се върнеш на същото място и да очакаш, че всичко ще си бъде същото. Няма как да се случи. То е ерозия и всичко. Миньорите, ако веднъж ги освободим и ги викаме през някакъв период от време. Това също е друг фактор. Това също влияе. Аз споменавам технологията, но разбира се и човешкия фактор. И въобще всичките вече се разстройва цялата тая схема и тя не би могла да продължи да работи по същия начин, както в момента. И от това, разбира се, ще бъдат потърпеши и всички граждани, и най-вече цената на електроенергията ще се увеличи. Години наред това е проблем, който стои пред българската държава, да го кажем, но сякаш няма някакъв план за действие. Конкретно вие синдикатите от наистина повече от 5 години говорите за ясна категорична позиция на правителство, което и да бъде то. Тоест да има някакъв дългосрочен план за това. Защо нямаше чуваемост до сега? Аз ме твърдя, някакси и обществото е или поне до сега беше по-пасивно в темата. Може би хората от област Стара Загора, които са по-пряко засегнати, по-си даваха сметка какви могат да бъдат последствията, докато в останалата част на страната някакси не изглеждаше да е на дневен ред това. Да, това е така, защото беше представено по такъв начин. Защото се мислеше, че видите ли, ами те верно замърсяват, ами там някакви миньори, като спрат, голям проблем, проблема ще бъде само в региона. Сега вече се разбра, че този проблем не е регионален, а той е национален. Защото никой не се е отказвал от електроенергията, а всъщност пък се търси решението, виждате ли как Марица Исток да не работи, защото замърсявал. Искам да ви кажа, че в глобален мащаб, тези, които следят озоновите дупки, ние също под една или друга форма, защото това е важно за Земята, виждаме, че през последните години Земята се възстановява. Озоновата дупка се затваря и се очаква към 2040 година този проблем дори на Антарктида да приключи. Което показва, че досегашната теория за озоновата дупка, че е следствие на въглеродния диоксид, не е вярно. Защото въглеродния диоксид не се е променил
кой знае в какво количество за земята като цяло. Напротив, дори има леко увеличение. Но е вярно, че други неща, други газове са променени. Какъвто е, примерно, фреона за хладилниците. И може би ще излезе теорията вярна, че виждате ли, не въглеродният диоксид е причината. И това, което в момента се прави, в един момент, аз съм убеден, че след 2-3 години то ще има съвсем друго измерение от гледна точка дори и на науката и на Земята. Въпросът е през това време ние да се умеем да си запазиме комплекса и да си запазиме хората, за да не пострадаме и ние като граждани от гледна точка на по-високата цена на електроенергията. Това е важен момент. Сега, защо така се получава? Ами, как да кажа, има определен кръг хора, политици, дори в политическите среди доста, които вярват на тази теория. Те смятат, че фосилните горива са в основата и са виновни за всичко. Дори са убедени, и такъв пример беше с министър Сандов. Той самия вярваше и смяташе, че това, което прави, е правилното. Ама нито той, нито тези, които и до момента продължават да отстояват тази теория, не се отказват от електроенергията. Нещо повече, те дори не се опитват да имат някакъв климатичен неутралитет. И парадоксът е, че тези, които се опитват да ни учат на екология или да ни разказват, виждате ли как земята си отива, те самите не го спазват. Та проблема е... Международно лицемерие, в което нали, да. Има и друг начин да справим с въглеродния диоксид, с разширяване на гората, но те не търсят това. Ами вижте, тя природата го е направила, тя го е създала. Въглерода е част от материята. Едно растение, едно дърво абсорбира въглеродния диоксид, задържа в себе си въглерода и освобождава кислорода. И така идва кислорода на Земята. Никой не си задава въпроса откъде идва. Не пада от Луната, не идва от космоса, не идва от никъде. Просто процесът е такъв. И без този въглероден диоксид растенията не биха могли да съществуват. Така че термина, който се използва за тотална декарбонизация е доста погрешен. И това учените, които се занимават с тези неща, го знаят. Вярно обаче, че човешката дейност влияе. Влияе на климата на Земята. И тя влияе по най-различни фактори. И от тази си гледна точка има много какво да се работи в тази посока. За по-чиста планета и за по-чиста Земя. Проблема е, че в момента сме се вторачили и единствено гледаме само във въгледобива като такъв. И във фосилните горива. Други части на планетата. И то само в Европа. Да, други части на планетата не реагират по този начин. Ако приемем Парижкото споразумение, където се казва 40% намаление на емисиите, ние като страна в момента сме го изпълнили и ние нямаме проблем. Ние имаме проблем с това, че Европа казва, не, ние трябва да затворим големите горивни инсталации. И от тук всъщност идва големия проблем. А ние на този етап нямаме алтернатива. Тя и Европа няма. Защото те бяха записали в предишните си решения, че горивото на прехода преди да започне войната в Украина е газта. Само че с тази газ няма да се получи и вече е ясно, че това не може да бъде горивото. За голямо съжаление имахме примера с Италия, където точно така енергия от газ. И ред други страни. И сега кое е горивото на прехода, ама никой не казва. Сега вече се търсят такива, как да кажа, половинчати решения, в които първо ще има водород, ама няма да има. После ще се прави някакви газови, ама няма, защото няма газ. Сега вече отива се към ядрени централи, ама какви да бъдат те, ама големи, ама малки, ама лицензирани. Аз си направих труда горе-долу да видя средствата по зелената сделка. Оказва се, че това са над 1 трилион и 500 милиона близо милиарда евро. Ако хипотетично тези пари ги обърнем в ядрени централи, ами тя Европа ще грее, няма да имаме нужда. Но ето тези пари са похарчени за най-различни неща, търсейки, лутайки се в някакво решение. Да, може би и ядрената енергетика също не се приема добре. И това е ясно, страни като Германия. Там има, как да кажа, една непоносимост на населението към подобен род централи. Разбира се, имаме и примери на Земята, които никак не договорят добре за ядрената енергетика. И представи, последния е Фукушима, щом японците, нацията, перфектната на света, допусна грешки, значи не са изключени подобни неща.
И разбира се, трябва много и тук да се внимава, защото сега от началото на миналата година и продължава да се говори като, видите ли, решението или алтернативата да бъдат атомните централи. Това е един доста притеснителен, защото... Със сигурност имат място, но това залитане в крайностите... Определено залитането не е от полза. Така че трябва тук също да се внимава каква точно алтернативата. Аз съм убеден, че след 50-60 години човечеството ще намери решение на този проблем. А въпросът е, че в момента се бърза и се слагат срокове, които няма как да бъдат изпълнени, от което ще страдаме ние. Ние си позволихме и направихме една матрица, в която, нали, вкарваме параметрите, които са по климата. Разбира се, енергийната сигурност е компонента много важна. Вкарваме и това, че следва да има населението ток гарантиран. И другото, което е жизненият стандарт, цената, покупателната способност на населението. И търсиме кога това би могло във времето да се случи по този показател време, нали, защото, нали, това е нещото, което измислихме. И се оказа, че за сега при този си стандарт, при тази си, това си ниво на развитие, и ние преди 2080 година не можем и да мечтаем за подобно нещо. Разбира се, ако някой намери решението, намери алтернативата, измисли нещо, новите което е... новите технологии. Да, това ще е решение. Но това, което мислиме е, че ако се родят технологии, то не че ние нямаме учени, които биха могли, но поради стандарта си на живот, те ще бъдат реализирани първо в Германия, по развитите държави. И едва тогава, те биха се появили при нас, което значи, че наистина сме доста далече от това да решим този проблем. И тъй като все пак живота си продължава и трябва да се живее, алтернативата и решението ни в момента е да продължим с комплекса Марица Изток. Има ли, връщайки се специално на Марицата, според вас някакъв конкретен план, който би трябвало да се спазва? Тоест, отиваме на преговори, било то служебен кабинет, било то редовен, очевидно, нали, в тази политическа нестабилност не е много ясно, но някакъв план, който да е начертан за до края на 2023 година, така че каквото и да случи в България, да сме едини последователни. За сега има един единствен документ и то е интегрирания план по климат и енергетика. В този план е записано, че до 2038 година България няма да посяга към въглищните си централи, защото когато е прият преди 2020 година, е било видно, че няма как да се справим преди тази дата. Въпросът е обаче, че този план, интегриран план, в момента не му се обръща чак такова особено внимание и значение, макар че той тази година, 23-та, е предвиден да се ревизира. Общо взето така е записано. И според мен би следвало да се спазва този план, защото нямаме друг документ на този етап. А иначе мен, ако ме питате лично, според мен не трябват никакви планове, никакви дати, абсолютно нямаме нужда от подобно нещо. А ако се намери решението, то ще си дойде по естествен път. И някой казва, ма какво ще правите вие, миньорите? Ако имаме алтернативата, ако има решението, то и ние самите няма да отидем и да работим в тая кал и в тая прах. Нали? Не, най-доброто работно място, със сигурност. Да. Но при положение, че нямаш алтернатива, нямаш никакво решение, да тръгнеш да затваряш, това е много недалновидно политическа гледна точка. Не само от политическа, от каквато и да е от човеш, защото ние няма си угасиме телевизорите, няма да не използваме електрония, няма стоиме на тъмно, не може да се върнеме назад. А пък и да може, не бихме желали. Всъщност, нали? Това е разликата. Едно е когато постепенно започваш да свикваш с електроенергията, така, едно като нещата я нещата по естествен път си имат своето решение. И между другото, според нас това е най-правилният път, защото вие слагате дата, ще затваряте примерно 2038 година. Ами ако тогава няма решение? Преди беше сложено гъста. Почна войната. Кой предвиждаше, че ще има война? Никой. Следователно, ние не можем да предвидим всичко какво ще се случи.
Кой знае, може и атомна централа, да, може много неща да се случат. Не дай си Боже, нали, не искам да съм лош. Но в крайна сметка, ако си следваме естествения път на нещата, то неминуемо ще се случи. Кога това, дали според нашата матрица, както е 2080 година, или по-рано нещо ще се направи, или стандарта ще се, ред други неща, това следва да го оставим на самия процес, на самото време и нещата ще си дойдат от само себе си. И няма нужда да слагаме дати, да притесняваме хора, да разстройваме технологични схеми и всичко останало, заради това да се опитваме да угодиме на някой, според мен. Или пък, както колегите се изразяват, за да могат ини хора да вземат ини пари. Ама тези пари до какво ще ни доведат? Виждате в момента, че ако не е енергетиката, няма как и бизнеса да бъде подпомогнат. Кой е вярвал преди, че тази въглишна централа, която работеше на загуби и всичко останало, ще дойде до там, точно така, дори ще подпомага бизнеса в момента на си никой. Така че ние не можем да предвидим какво ще ни сервира живота и какво ще се случи. Затова, според нас, това е най-правилната позиция. И нещата по естествен начин ще си дойдат на местото. Благодаря ви за това участие. Желая ви успех. Успех, защото това ще е успех за цялата българска държава. Благодаря. Останете с нашото предаване.